Чуваш ли какво ти казвам? След това ще извикам полицията. Ще викаш на майка си, путката ще викаш. Ама майка ми путката е при нея. Ау! Ще ме стоиш тук преди да не мога да сляза. Ах, майка ви дай бай, пичу ви дай ба. Гунайте ти тук. Да, за майка ми няма да говориш само. Чуваш ли какво ти казвам? Изчезай тук. Ясно. Няма ти работа и тук отпреди. Айде ви опусти главата мръсна дано. Виж, иди и сяда. Ставай оттам бързо. Чуваш ли какво ти казвам? Ставай от вратата. Марш от тук. Ставай от тук. Искаш ли сега този бастун, че ухвърля там? Чуваш ли какво ти казвам? Мавка се от вратата. Как ще му удря с бастун? Ти нормална ли си, ма? Изчезвай от тук. Нормална ли стъпта? На 100 години си станала. Айде да вкарам била на мен, не ми пречи. Че си в билята. На полицията. Каква работа имаш тук преди на вратата? Я забъди на полицията. Сега добре. Каква работа имаш ай тук на Де, че му удря с това. Тихо. Полиция сега ще дойде, ще оправи. Ти ще оправи, не ми ще оправи. Мен няма какво да му оправи. Аз не правя нищо незаконно. Болнайте ти тук преди. Седнала на вратата ми седнала. Да не може да излезе. Тя да не е твоя вратата. На майка ти на дърника. На баща ли на дърника? Ще ме отвръщаш. Ще отвръщам. Си възпитана. И ти? И ти? Не чу мяза на години си, ма. Оу! Тако.